Предварително знам, за да обявя, че работа на нашата група ще бъде против решението за тази точка. Ще го аргументирам, като зачета една точка и един кратък текст от перспективи за следващите 4 години пред общината за на политическа партия КЕРБ, където се казва, точка 3. Ще успяваме до край признаването на собствеността на община Казан върху бившия пионерски лагер в Равда. При произнасяне на съда в полза на общината, решението за управлението му ще бъде взето след обществено допитване. Аз се допитвам до вас, къде е общественото допитване. Затова предварително заявявам, че групата на БСП лява България ще гласува против продажбата и на това момента. Благодаря. И аз благодаря. Приемам, че това е политическо изказване. Други желаящи? Госпожа Стоянова, да. Уважаеми господин Терзиев, ако преди няколко години, може би 8-2006, вашата политическа група в лицето на представляващите ви партията в Общинския съвет бяха взели разумно решение за една сделка с инфекциозната болница, която тегнена от общината с 4 милиона лева от тук нататък. Ако тогава бяха направили обществено допитване, бяха взели разумно решение, може би и ние можехме да бъдем с друго решение и друго предложение. На тези 4 милиона, така или иначе, вместо да се вложат в инфраструктура и в развитие на община Казанлък, се дължат по сделката, която беше разтрогната от съда. Така че, ако искате да има справедливост, първо трябва да си гледате собствените си решения. Благодаря ви. Други по тази тема желаят да се включат. Господин Белин Иванов, заповядайте. Уважаема госпожо Стоянова, господин председател, уважаеми колеги, в качеството си на председател на комисията по приватизация, направих едно предложение за увеличаване на цената. Господин Златанов, ще ми трябва да бъде нямаше да гласува това предложение и като част. Да, отделно ще се гласува 1 850 000. Да. Ами на всички е ясно, че община Казанлък има нужда от тези пари. Просто идеята на това предложение беше, ясно е, че ако наистина гласуваме, което аз ви призовавам да го направим, увеличението на цената от 1 511 000 първоначалната тръжна на 1 800 000, това се приближава до максималните пазарни цени на района. Но нека все пак, имайки предвид, че това е един от атрактивните имоти на Казанлък, нека все пак да се опитаме да получим по-добре пазари, защото наистина бюджетът на общината е по-добре. Благодаря ви. Обявявам резултата от проведеното гласуване. Гласували за предложението 27, против 4, въздържал се 0. Предложението се приема.